Ето това е уреда, когато го извадите от кутията и го поглеждате колко е голям, колко е тежък и се шашкате. Добре, момента на шашкане минава и започвате да се запознавате с уреда. Това катинарче означава, че капака е заключен. Това катинарче означава, че капака е затворен. За да отворите съда, бутате това палче и капака се отваря. Добре. Ето как изглежда отвътре. Основният съд е в найлон. Изваждате го, махате найлона. Тук или вътре, където има стикери, махате всички стикери. Аз вчера направих водния тест и ето може да видите как веднага има следа от вода. При нас във водата има много котлен камък и това е резултата от водния тест. Това е положението. И това е капака. Значи в този капак има два капака. Тук има един червен стикер, го махате. Насякъде, където има стикери, ги махате. Тук има едно червено бутонче. Натискате бутончето и този капак пада. Този капак, ето това е капака, този капак се използва само за функциите, когато се готви подналягане. Ето това са тези функции. Доброто на този уред е, че от тази страна са всичките функции за подналягане, когато използвате този капак. От тази страна са всичките функции за ерфрайера, когато се използва уреда само в това положение, без капака. Добре, когато свалите този капак, ето тук, върху тази дюза, има един стикер. Махате го стикера, защото това е дюзата за изпускане на налягането. Махате стикера. Добре. И пълните съда, основния съд, с вода до половината. Ето то се вижда аз докъде съм напълнила вода. До половината. И после за водния тест връщате основния капак. За да върнете основния капак, ето тук има едно като щифче. И капака е в това положение. Това щифче влиза ето тук. Тук има една дупчица. Влиза в дупчицата и леко го бутвате, докато щракне. Готово. Това е. И пълните уреда с вода до половината. Това са горе-долу 3 литра. Точно пълните го до чертата. Добре, уредът е пълен с вода, всичко е наред и сега ще го затвориме. Затваря се и го заключваме. Ето. И го заключваме. Добре. И сега уреда ни показва, че е готов за работа. Аз вчера имах големи проблеми с натискането на копчетата. Когато направих видео и го изпратих в групата Instant Pot на Бори Чолакова в Facebook, тя беше така добра да обясни,
Защо копчетата не се натискат? Копчетата не се натискат, защото това е нова машина и трябва да се разработи. И тя написа жената, натискате ги по-силничко първия, втория път, колкото да се разработят. Да, тя е професионалист и наистина копчетата работят, като просто така ги натискате. Ги натискате. Добре. Добре. Сега, тук сме избрали готвене под налягане. Pressure cook. Окей. Steam Release означава изпускане на налягането. Има 3 опции за изпускане на налягането. Естествено, пулсиращо и бързо. За водния тест винаги се избира естествено освобождаване. Ето, естествено освобождаване, пулс релиз, малко по-бързо изпускане и бързо изпускане, quick release. Ние ще избереме natural release, естествено освобождаване. Избираме си, тук времето са 5 минути и натискаме старт. И на екрана се изписва preheating, затопляне. Когато процеса на затопляне приключи, уреда ще започне да отброява 5 минути. Когато 5 минути приключат, уреда ще започне да освобождава налягането по естествен път. На мен вчера това ми отне около 1 час. Естествено освобождаване, около 1 час. Аз помислих, че има нещо нередно с уреда, но явно естественото освобождаване отнема много време, защото в момента има около 3 литра вода. Този процес на водния тест, да не ви излъжа, може да отнеме около час и половина. Но не се притеснявайте, машината работи. Моя най-голям проблем беше тук с натискането на копчетата. Да, като ги натиснете няколко пъти, те ще се раздвижат. И ето, това е водния тест.